За качество на българско образование е нещо в бъдещето, нещо за което трябва да мислим постоянно. Ще продължим да говорим с Драгомир Цукев. Той е преподавател по английски език в частната гимназия Райко Цончев и в Висшето училище по менеджмент. Аз се радвам, че прие поканата ми в няколко разговора да представим неговата стратегия. Първата част, която мина през миналата седмица, имаше своя отзвук, имаше своите поставени въпроси. Добре дошли отново, господин Цукев. Добре, зададе. Говорихме за нещо, което на хората им се струва странно. Национален образователен борд и процес на въвеждане на новите учители. Има ли какво да допълним от предходната презентация? Там стана въпрос за едни 50 000 нови учители. И въпреки, че казвате, че това не бива, може и да не са млади хора от студентската скамейка, какви трябва да бъдат? Да, сега ще ви отговоря. Да, стана ясно, че не е задължително тези хора, които са въведени по новата програма, новата учителска програма, да бъдат момчета и момичета, току-що завършили университетите. Но все пак е желателно тези хора дори да бъдат реинвестирани като вече съществуващи учители в образованието, да бъдат относително млади. Защо? Защото все пак, освен, че те са реинвестирани... Какво значи? Да? Относително млади. Ами, мраза да бъда конкретен, но да кажем до около 40 години. И се пояснявам. Да. Значи, освен, че те са реинвестирани като работна сила, макар и при много по-високи професионални параметри, те представляват и една финансова инвестиция, бюджетна инвестиция. За да се получи тяхната принадена стойност върху обществото, е необходимо да бъдат използвани поне 15-20 години в системата. И защо трябва да са 50 000? Ето сега ще ви кажа. Значи, по консервативни данни, в момента учениците в България са около 610 000 в средното образование. Учителите, пак по консервативни данни, са около 90 000. Съществува едно съотношение, оптимално съотношение, между учители и ученици. 1:11. Тоест, на един учител трябва да се падат около 11 ученика. Тоест, ако анализираме това съотношение 90-610 хиляди, ще видим, че то е отразява вече едно минало състояние, за съжаление, когато учениците са били близо 1 милион преди около 25-30 години. Да. Така, продължавам нататък. Прогностично погледнато, тия 610 хиляди ученика в следващите 8-10 години ще станат около 550 хиляди ученика. Пропорция 1:11 да. Не води до 50. И ако ми позволите да добавя още 2-3 изречения, от друга страна, през последните 2-3 години се разхождат едни данни в нашата преса и медии, че като възрастов профил, българският учител, 2/3 от българските учители са на 53 и повече години. Тоест в една предпенсионна възраст. Сами разбирате, че до 8-10 години по чисто биологически причини тези учители де-факто не могат да съществуват в образователната система. Тоест, наистина става въпрос за една пълна обнова на учителския състав, но пак искам да подчертая, става въпрос за елита на нацията. Тези млади, относително млади хора трябва да бъдат най-достойните, най-интелигентните, елита на нацията, за да се възпроизведе този драматичен проект върху обществото, тая проекция върху обществото и да се получи този социален и духовен и икономически бум, за който говоря. Звучи повече от идеално и сигурно така трябва да бъде, но много се съмнявам, както и много от нашите слушатели и зрители, които са видяли и видеото, и са прочели, и слушали. Как реагират вашите колеги, ви питах миналия път, но как реагира аудиторията след първата ни среща на националния борд, който би трябвало да ръководи образованието?
Ами, това не е нещо ново за повечето от моите, как да кажа, не бих казал сподвижници, но хора, с които съм обсъждал тези идеи. Това вече продължава около 2 години. Всичко започна с една презентация на моя статия на националната конференция в ВУМ преди около 2 години. Така че те не са изненадани. Разбира се, има някои чисто професионални опасения и така нататък. Но вижте, за да разберем всичко това на всички нас, независимо дали сме в образователната система, дали сме представители на различни обществени организации, всички ние трябва да се качим на една много по-висока камбанария, за да ги видим нещата в тяхната цялост, в тяхната холистичност. Защото до сега, включително и политиците, виждат само айсберга на нещата. Икономически проблеми, проблеми на здравната система, но истинските неща са под водата. И именно за това говорим за образованието. Училище, качество на човешките ресурси, брутен вътрешен продукт, икономически растеж. Ето това е корелацията, която не трябва да изпускаме от нашия поглед. И сега скачаме на една друга платформа, която сте ни подготвили. Национален регистър на учебните дисциплини. Това е следващия важен инструмент. Следващия, може би, не по важност, т.е. е наистина много важен. Това означава, че в този единен национален регистър на учебните дисциплини, всяка учебна дисциплина, всеки учебен предмет трябва да влезе със своя бранд. Брандът трябва да бъде профилиран, почти емпирично определен от описателни стандарти. Или в педагогиката, това е чуждица, ние ги наричаме дескриптори. За да стане по-ясно, бих могъл да дам пример от чуждоезиковото обучение. Според европейската езикова рамка, примерно в английски език, съществуват 6 главни нива. А1, А2 до С2. Във всеки един момент, един учител по английски, например, като притежава съответния инструментариум от оценителни инструменти, може да определи ученик или обучаем на какво точно ниво се намира съответно във всички езикови дейности. Ето това трябва да се получи със всеки учебен предмет в България. Означава ли преразпределение на учениците във всеки един? Сега ще ви кажа. Значи, след като се дефинират тия брандове, не си представите, че това може да стане за една седмица. Това ще бъде процес, който, да кажем, ще обхване 2-3 години. Но си представете 100-120 учебни дисциплини, които са влезли със своя профил, със своите стандарти в общия национален регистър. След това тези брандове, учебни брандове, и тук идва ролята на образователния борд, се разпределят по стъпки от 1 до 12 клас. Но това съвсем не означава, че всички, както е в момента 600 000 и повече ученици, ще ги предвижваме като някаква биологична маса от 1 до 12 клас. Тук идва най-важният инструмент, който аз наричам маршрутизация на учебните потоци. Тоест, ако ми позволите една метафора, българското образование, такова каквото е, е еднолентов път. На този еднолентов път се опитваме да поставим всички превозни, в кавички, средства. И бързи, и бавни, и камиони, че и трактори дори. И им казваме, карайте се 100 км в час от точка А до точка Б. Но те просто не могат да карат се 100 км в час. На бързите им се пречи, а на бавните, какво става? Бавните най-често отпадат. Изпадат извън еднолентовия път. Ето това е българското образование. Сега, използвайки тази метафора, аз съвсем не искам да кажа, че децата са по-добри или по-лоши. Но фактът си е факт.
Децата са просто различни. Дали това са етнически причини, дали са социални, дали са културологични, фактът е факт. Децата са различни. Следователно, глупаво и неработещо е да очакваме, че тези деца ще тръгнат. И това се получава. Какво се получава в момента? Извън, да не говорим за функционалната неграмотност, което е факт. И което се засилва. Но факт е, че много деца просто отпадат от магистралата на образованието. И отпадайки, сме свидетели на безпросветни гета, които все повече се увеличават. А тези безпросветни гета, хората от тях гласуват не само политически избори, а правят всекидневни обществени избори. Как да участват в една или друга дейност, ако щете, как да шофират по пътя. Ето къде е връзката. Качеството на човешкия ресурс предопределя качеството на нашия икономически и духовен живот. Така че, диференциращо, много ясно, когато имаме превозни средства в кавички с различна скорост, са ни необходими поне различни скоростни ленти. Поне три. Така, въз основа на тези образователни маршрути ли ще се създаде образователната точно програма? Точно така. Точно така. Тоест, тия учебни брандове от националния регистър на учебните дисциплини, и там е също ролята на образователния борд, трябва да се разпределят в тия поне три образователни маршрути, за да след като имаме различни деца, трябва да имаме и диверсифицирано обучение. Но за това много важно е да отбележа, че освен тия 50 000 учители са необходими и поне 1000-2000 много високо професионални педагогически съветници, които компетентно да направят диагностика на децата и да ги преразпределят, да ги позиционират в тия образователни маршрути. Тогава вече тази програма от 1 до 12 клас става емпирична. Тоест, тя няма алтернатива. Отпадането няма да бъде опция, отпадането, защото тя ни гарантира, че всяко едно дете ще бъде обучавано на максимума на неговите възможности. Точно така. Ами добре, аз предлагам да спрем до тук втория си урок и да продължим след време. Много се радвам, ако има въпроси, някакви доуточнения. Да, наистина е хубаво да имаме обратната връзка на нашата аудитория, така че ако нашите слушатели и зрители по-късно имат какво да запитат, могат да го направят в рамките на една седмица. А ние с господин Цукев ще се видим през следващата отново. Благодаря ви. Аз ви благодаря.